Чакай аз. Какво става YouTube? Minecraft. Иха! Сърва Mind Jar Games. С Гладен циганин и Join2BG и разбира се Nightscope. Да. Гоу! Почвайте се да събирате дърва. Почва да събираш дърва. Чай, нали да почваме на ново, затова ще метна и тамичко и... You shall not watch me how I do it. Да, вече може да разберете, че Join2BG е пълен идиот. И всички ти клипове са крадени. Ти не трябваше да го казваш. Ще приема малко. Ау. Виж да почнем от начало. Да, бе. Ага. Какъв ти е проблема, че имам 5 лут и 4 айрон. Айде отивах ти, бе. Аз гепам дърво. Ти къде си? Ома гът, той Аз пред дърво. тебе и гепал твоето дърво. Кой? Джуниорса. Genius. Абе, къде Не отиваш? съм гепал дърво. Ай, аз съм Това тука. стена. Ето ма, за тебе. Това е та стена. За тебе! Тикавската. Това е та стена. Абе, някакъв си е правил град, бе. Ома гът. Не влизай там. Виж ходим. Ми, тука. Насам. Къщния града. Не, насам, бе. Не, това ще е мини къщата ни за сега. Трябва нямаш дървец. Ама гът, гледай го къде он няма. Да. Оф, трябва да си кукна порк чопа. Ей, Йоня, какво правиш там, бе? Бягай! Бягай! Правиш, бе, ей, че... Взимам дърво с пикакс. Да прави ли working bench, такива че и си? Да, прей. Окей. Ами къща пък ти workbench искаш. Кой са малко? I shall not stop. Чакай. World out saving. Сега трябва да лагни малко. Защо? Защото сейфа. Значи теб ти сейф. Autosave complete. Много тъмно. Да, Много лагна тъмно. малко. Става тъмно. Ще го направиш, ще направя това. Айде да си направим някаква къщичка под дърво. Протрявам се. Чакай малко, спокой се. Ще направя торчове. Окей, аз почвам да строя къщата. Да ти дам ли пикакс? Някъде тук. Аз имам. Той ще е само временна къща за нощта. Чакай малко. Моля, трябва ли ти пикакс? Не. Да, трябваме Окей. всъщност, трябваме. Не, окей, това ще прави. Айде напреми, бе. Аз ще дам. На ти дървен. А така. Малко е щупена, ама ще свърши работа. Аз мога да знам, трябва. Тази музика толкова ма дразни. През къща ще е за през нощта само. Лесата изчезнаха. Разно. Тук да съм правя една лопата. И викам целият първоплан. Благодарност. Да, сега трябва да съм трябва тор. Чай ще отпявам тоя. Никой не видя, нали? Никой няма ми краде от фърненс. Нали общо е genius. Тогава ще си вземам всички неща, които правя. Горе. Той е чаркол. Не, ти ще сложа тор. На мен ми трябва на една. Слушай, крафтинг ти е някъде. Фотофор. Не съм. Сега си Нищо не пял. виждам. Стига си пял. Ма нищо не виждам. Какво ще направим това въпроса? Ще отдая. Не, няма го чука още. Ще изпише, че не е включен PvP-та. Сега вече... И най-накрая намерих. Какво направи този, бе? Кой бе?
Никой. Ти ги вършиш, бе. Нищо не бе. Ай, човек, какво става така, е? Човек, нищо не бе. Защо ще повърнем с то? Да се вики, така е. Не, че ще дай торча. Ай, не го взимай, е. Трябва да се осветявам, докато копая. За колко паш той не е къща? От тебе е торча, ако се правиш стигане такъв. Имам 3 торча. Очи постигат. Нагъл човек. Сега кой ще правим? Ние изчакаме да свършим неща, защото Йоанто е идиот. Който е тази врата тука? Не съм превратен. Не, този го зарязвам и отивам някъде другаде. Добре, не бъде сега. Бързо, отивам някъде другаде. Добре, бързо. Те е дошъл. I shall catch you! Бърже, идва. Зомбите? Uh-oh. Чувам ги. И аз видях едно, той нагони. I shall catch you and kill you! Скелет. Да. Само виждам имената един дебел скелет с пържоли. I shall catch first, MLG, Lilian. Ай, Степе. Си тъп. Сериозно ли сега оставихме всичко в... Оу. Нещо много да. Оставихме всичко в къщата. Там може да се върнем, нали знаете. Беше много безсмислено. Аре, нещо пак мога да... Има зомби. Айде, дето и място е хубаво за къща. Давай сега, аз имам достатъчно дърво. I will start building. Аз няма рекордвам. Аз ще рекордвам. Аз си рекордвам само синглплеера. Окей. Че ми лагва прекалено много. Да, има бая голям лаг пайк. What the heck? What the... Какво той, бе? Освети малко е. Да, бе, но искаш. Ти имаш торче. Нямам. Имаш. Първо, че нямам. Ама га, аз копам